вечер, България! Здравейте, приятели! Готови ли сте да се впуснете в приключението Последния печели? Предстоят ни купища интересни въпроси. Ще посетим вълнуващи места, ще се срещнем с интересни хора. Всичко това ще се случи без да ставате от дивана. А първото предизвикателство днес е въпросът именно към вас. Как се казва коментарното предаване по БНТ-1, което се излъчва всеки делничен ден от 18 часа и 30 минути? Хайде да играем Последния печели! Първи посрещаме последният победител в Последния печели, Боян Станев! Здравей, Боян! Здравейте! Срещу теб се изправя Диди Бакалова от Пловдив! Имаме си цвете в екипа тази вечер. Здравей, Диди, и добре дошла в студиото на Последния печели. Третият участник е Пламен Ковачев от София. Здравей, Пламен, добре дошъл. Добре, заварил. Да посрещнем и последният опонент в днешната игра, Тони Русев от Мадан. Здравей, Тони, добре дошли на всички в студиото на Последния печели. Да започнем с дамата. Диди, разкажи ни нещо за теб. От Пловдив съм. Брокер недвижими имоти. Защо се записа за участие в Последния печели, Диди? Ами да си изпробвам знанията. Пожелавам ти успех. Благодаря. И да се видим в трети кръг, Диди. Да, но. Тони, каква е твоята история? Ми, аз съм майстор сондьор от Мадан. Заради здравословни проблеми доста отдавна започна да занимавам с китайски бойни изкуства за здраве и продължавам с това. Обичам да чета книги, предимно фантастика. Кое е китайското бойно изкуство, което лекува сондьори от Мадан? Аз се занимавам с едно специфично, изиндзин се нарича. Каква е спецификата в изиндзина? Ами, различни движения и различна концентрация на тялото. И това ти помага да имаш здраво тяло, здрави кости, но то си е и вид медитация. Не е само физическо, има и двете страни, физическа и психическа. Да разбирам ли, че Мадан почва да се превръща като един малък шаолин за България? И всички почват да владеят бойни изкуства. Имаме добър обаче карате клуб. Чудесно, чудесно. Тони, пожелавам ти забавна и успешна игра. Пламен, каква е твоята история? Ми казвам се Пламен Ковачев, от София съм на 55 години. Бивш международен шофьор, сега се за ръководител на шофьори в транспортна фирма. Аз също и на теб пожелавам да се видим в трети кръг. Боян е нашият действащ шампион. Бояне, коя вратичка на твоя профил ще отвориш за днешните претенденти? Мога да допълня, че аз също съм почитател на научната фантастика, като Тони. А на бойните изкуства? Бойните изкуства. Обичам да гледам филми за бойни изкуства, но така. Не съм практикувал. Иначе обичам да чета книги като цяло, да гледам филми и да слушам много музика. Само ще ви отворя една малка скоба. Той отстрани първият двукратен шампион в новият втори сезон на Последния печели. И той се възползва от новото правило в трети кръг. Даде верен отговор на пасуваните от противника въпроси. И така успя да спечели своята победа. Изоставаше до край, но на финала, финалният му спринт беше феноменален. Реши мача в своя полза. Така че не се предавайте до края. Всичко може да се случи в Последния печели. Пожелавам на всички успешна и забавна игра. Да играем Последния печели. Да играем. Преди да разберем кой ще стартира днешният епизод, искам верен отговор на въпроса, който преди малко зададах на нашите зрители. А днес той звучи така. Как се казва коментарното предаване на Българската национална телевизия, което се излъчва всеки делничен ден от 18.30? Боян. Още от деня. Браво на Боян! И той си спечели правото да стартира днешният епизод. Ето ви и сферите за днешният епизод. Ябълка. Банско, Джеймс Бонд и Слънце. Боян, какъв ще е твоят избор за старт на днешния епизод? Стартирам с Джеймс Бонд за 40 точки. Ето, който обича фантастика, естествено, че стартира с Джеймс Бонд. Ето бе въпроса за 40 точки. В коя държава е родена певицата Шърли Беси? Боян? В САЩ. Грешка! Втори, трети, четвърти шанс. А, Пламен, слушайте. Мисля, че в Великобритания. Можеш да бъдеш още по-конкретен. В Великобритания има още така няколко територии, обособени. Обособени Англия. Англия не ти носи 40 точки, Пламен. Трети, четвърти шанс. Диди и Тони. Диди. Ирландия. Много ми харесва как се включваш. Видя, че Великобритания е топло.
и реши да играеш ва-банк. Но за жалост не Ирландия. Тони, всичко в твое ръце. Ще заложа на Британска Колумбия. Интересно решение. Верният отговор беше в ръцете ти, Тони, но ти даваш грешен отговор. Защото верният отговор е Уелс. Великобритания беше топлото. Топлото. Но исках точно да ми кажете. Знаете ли защо Ширли Беси е в тази категория? Джеймс Бонд. Защото има песен за Джеймс Бонд. Точно така. Боян, всичко е в твое ръце. Джеймс Бонд за 20 точки. Продължаваме с Джеймс Бонд. В коя война участва Ян Флеминг? Боян. Втората световна война. Е, това вече е верен отговор. 20 точки в твоята банка. Какво знаеш за Ян Флеминг, Боян, и неговото участие във Втората световна война? Той е шпионин. Всъщност, това е и вдъхновението за романите за Джеймс Бонд. И, доколкото си спомням, много скоро след Втората световна война започва да пише книгите. Така е. Всъщност, писателят е бил личен помощник на шефа на военното морско разузнаване. Продължаваме напред, Боян. Отново ли сме в Бонд? Нека да разнообразим с Слънце за 20 точки. По чии разкази е направен филмът 8 минути и 19 секунди? Тони? По разкази на Рей Брэдбъри. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Диди, Боян и Пламен. Пламен? Хичкок. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Диди, Боян. Явно аз ще трябва да ви кажа. Верният отговор е Георги Господинов. А какво е 8 минути и 19 секунди? Това е времето, с което хората разполагат, докато новината за смъртта на Слънцето ще стигне до тях. Боян, продължаваме напред. Следващата сфера за колко точки? Банско за 20 точки. През кой месец се провежда Международният джаз-фестивал в Банско? Диди. Август. 20 точки в твоята банка. Харесваш ми, Диди. Ходила ли си на джаз-фестивала в Банско? Прекрасен е, нали? Много. Коя е любимата банда, която си слушала там? Штурците. Сигнал. Прекрасно. Диди, всичко е в твоя ръце. Следващата сфера и за колкото? Ябълка за 20. Според древногръцката митология, кои богини вярват, че ябълка с надпис на най-красивата е точно за тях? Атина, Хера и Боян? Афродит. 20 точки в твоята банка. Верен отговор. По време на сватбата на Тетида и Пелей е подхвърлена една ябълка с този надпис на най-красивата. И трите богини се карат, защото всяка смята, че тя е най-красивата. И оттам идва изразът ябълката на раздора. Продължаваме напред. Боян, следваща сфера за колко точки? Слънце за 10. Как продължава текстът на песента? Пеят птици в небосвода, син. И защо са твоите въпроси? Слънцето е в моите коси. Можеш с ръка да го... Диди! Докоснеш. Верен отговор! Успя да ви изпревари. От коя песен е това? Ох, сега се стреснах. Как се стряскаш? Хайде да си я припомним. Помниш ли? Пеят птици в небосклона си. И защо са твоите въпроси? Слънцето е в моите коси. Можеш с ръка да го докоснеш. Ами вие? Всичко е наше, всичко е ясно. Последно, сети ли си? Ами, понятно. Мими Иванова! Мими Иванова и Разигор Попов. И тази песен става мелодия на годината през 1976 година. Диди, всичко е в твоите ръце, мила моя. Ябълка за 40. Герой на кой прочут роман е доктор Равик? Който е страстен почитател на ябълковото бренди. Калвадос. Бояне? Триумфалната арка. Верен отговор, още 40 точки са твои. А кой е авторът на Триумфалната арка? Ерих Мария? Мария Ремарк. Страхотна книга. Продължаваме напред. Боян? Джеймс Бонд за 10 точки. Как е името на българския Джеймс Бонд, чието баща е писателят Богомил Райнов? Боян? Емил Боев. Още един пореден верен отговор, още 10 точки в твоята банка.
Какво знаеш за Богомил Райнов и Емил Боев? Знам, че има така няколко романа. Всъщност това, което знам най-вече от филмите, защото Емил Боев мисля, че от Коста Цонев е изпълнял, от Георги Георгиев Гец. Точно така, по книгите на Богомил Райнов са създадени много-много български кинокласики. Господин Никой, Тайфуни с нежни имена, Няма нищо по-хубаво от Лошото време, Денят не си личи по заранта, Реквием за една мръсница и много-много-много други. Класика. Бояна е следващата серия за колко точки? Нека да затворим Джеймс Бонд за 5 точки. Кой актьор никога не е изпълнявал ролята на Джеймс Бонд? Даниел Крейг, Джейсън Стейтъм или Роджер Мур? Боян. Джейсън Стейтъм. Джейсън Стейтъм. Е, верният отговор и още 5 точки твоята дама. А кои са някои от най-запомнящите актьори, които са се превъплащавали в тая роля? Даниел Крейг. Как? Пиер Броснан. Добре. Шон Конъри. Шон Конъри, добре. Шон Конъри. Тимоти Далтън също, Роджер Мур. Даниел Крейг. Точно така. Прекрасни агенти. Боян. Продължаваме напред. Затворихме Бонд, а сега на къде? Слънце за 40 точки. От каква националност е актрисата Анна Пруцнал, която партнира на Георги Наумов в филма Слънцето и сяк? Пламен? Мисля, че беше полякиня. Честно ти кажа, знаеш и какво виждам аз? Ели, 40 точки, които влизат в твоята банка, верен отговор. Този филм, Слънцето и сянката, излиза през 1962 година. Негов режисьор е Рангел Вълчанов. Пламен, следваща сфера без Джеймс Бонд. Затваряме ли сфера Слънце? Ми да затворим. Кой медиен магнат стои зад успеха на английския таблоид Сън? Диди. Мърдок. 5 точки в своята банка, верен отговор. Рупърт Мърдок. Знаеш ли каква е тайната на неговия успех, Диди? Не. Рупърт Мърдок налага чисто нов формат. Вестникът е бил губещ. И той го превръща в таблоид. Прави го малко по-жълт. И въвежда прословутата трета страница. А знаеш ли кой има там? Порнография. Ха-ха! Не. Сигурно. Не, чак порнография, не. Еротика, да го нарича. Mm-hmm. Подобно. Това продава. Mm-hmm. Диди, следваща сфера за колко точки? Банско за 40. С кое прозвище е известен прочутият бански иконописец и стенописец Тома Вишанов? А верният отговор е Молера. Тома Вишанов е родоначалник на големият Молеров род. Той е основоположник и на банската художествена школа. А Молер, знаете ли какво значи? Идва от немски. И значи живописец, художник. Продължаваме напред. Диди, всичко е в твоя ръце. Банско или ябълка? Или ябълка от банско? Кой английски учен поставя основите на класическата механика? Боян. Исак Нютон. 10 точки в твоята банка. Верен отговор. Факт е, че Нютон е математик, астроном, физик и теолог. И той пръв показва, че движението на небесните тела и обектите на Земята се подчиняват на едни общи физически закони. Боян, банско или ябълка? Да затворим ябълка. Според библейските писания, Ева е изкушена от змията с ябълка от дървото за познаване на добро и... Диди? Зло. И 5 точки влиза твоята банка. Продължаваме нататък, Диди. Една сфера остана в края на първи кръг. Банско за 10. Ако вземеш тия 10 точки, ще прескочиш Пламен, с който имате равен резултат. А Тони, ако ги вземе, вече ще запише в играта. От кой поет е следният стих? Над тебе пирин издига гранити, обвити в сиви мъгли. Бояне. Никола Вапцаров. Защо Вапцаров, Бояне? Защото от Банско. Защото да. Със сигурност е от Банско. Никола Вапцаров е от Банска ли? Верен отговор, разбира се, 10 точки в твоята банка. Кой друг, ако не
Никола Вапцаров. А това беше стих от стихотворението Родина. Така, остана един единствен въпрос. Само 5 точки, Тони. Дали ще успееш да ги грабнеш тези преди да си тръгнеш? Поне да не си на нула. Това ще разберем веднага след рекламите. Останете с нас. Връщаме се след минутка. Преди рекламите остана само един единствен въпрос. Само 5 точки са Рабанско. Да видим сега кой ще ги вземе. В коя административна област се намира Банско? Диди! Пиринската. Интересна област е тая, така не съм чувал за нея. Административна област. Грешен отговор, Диди. Втори, трети, четвърти шанс. Пламен. Благоевградска. Благоевградска? Да. Че къде е Банско, къде е Благоевград? На 30 км. Точно така, 5 точки в твоята банка. Верен отговор. Ето ние с теб поне сме постоянно по пътищата. Знаеме ги тези малки подробности. Кое до кое, къде е и колко е близко. Да видим какво се случва в края на първи кръг в днешният епизод. Боян е начело, нашият действащ шампион с 115 точки. Следван от Пламен, който в последния момент си грабна едни 5 точици. 45 за Пламен и 40 за Диди. Това са тримата, които продължавате във втори кръг. Тони, къде си изгуби приятел? Или явно изпадна в медитация? Възможно е. Какво се случи, Тонка? Защо не успя да се случи? Не бях достатъчно бърз с бутоните. На доста въпроси знаех отговорите, ама колегите реагираха преди мен. Нищо, Тони. Аз ти благодаря все пак, че беше при нас. И аз благодаря. Желавам ти много, много хубави моменти от тук нататък. Беше ми много приятно. Продължавай с твоите занимания, защото когато духът е здрав и тялото е здраво. Абсолютно точно. Благодаря, всичко добро. Аплодисменти за Тони. Ами, доволен съм, все някой трябва да бъде и последен. А успях да науча нови неща, примерно за Слънцето и за филмите на Джеймс Бонд също. Беше ми много приятно и радвам се, че участвах. Ето ви и сферите във втори кръг за днешния епизод. Телевизионен театър, New Wave, актьори и манастири. Знаете по нашите правила, във втори кръг стартира играта, играча с най-висок резултат. Бояне, на къде ще хванем сега? Почнем с актьори за 50 точки. И пита какво? Деколте декар. Мини жупче педия. А крак? Много знаеш. Знам, знам. Едно токче само да видя. И човека ми ясен до козирка. Кой актьор може да познае характера само по токчето? Боян. Джоко Росич. Верен отговор и 50 точки в твоята банка. Това беше отказ от теленовелата Трима мъже и момичето. Режисьор е Магда Каменова. Продължаваме напред, Боян. Следващата сфера за колко точки? New Wave за 50. Какво е името на групата, която видяхте? Боян. Нова генерация. Пореден верен отговор, още 50 точки в своята банка. Боян, следващи сфери за колко точки? Манастири за 50. Оцелелите стенописи на втория етаж в параклиса на манастира подсказват, че разцветът му може да се отнесе към 13-14 век, Второто българско царство. Вероятно, това е бил крайградски манастир, който участвал в религиозния живот на града. Кога е изоставен манастира също не е известно. По всяка вероятност го е последвала съдбата на много от манастирите след османското нашествие в края на 14 век. Боян, слушам те. Това са Ивановските скални манастири. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Ето го и въпрос. А, на Пламен не му трябва въпрос. Служим те. Мисля, че това е Червенски. Не. Не. Ей. Грешен отговор, Пламен. Да. Всичко е в ръцете на Диди. Ето го и въпроса. Кой е този скален манастир? Варненски скален манастир. Той си има име Диди.
Не мога да приема и това въпрос. Не мога да се сетя. Кой е отговор за верен? А този манастир се нарича Алла Джа манастир. Да, наистина е до Варна, 17 км северно от Варна. Между другото, знаете, Алла Джа какво означава? Тя е от... местност. От персийски и означава какво? Местност. Не, миничка. Означава пъстър, шарен. Бояне, останах още ни 50 точки. Да ги пробваме и тях? Да ги пробваме. Кажи на кмета да не настанява про гимназията тая вила, защото човек си е бесил на нея. Силува те твой брат Кунчо, а и помни, че човек сам се оплита в мрежата си, а заедно с себе си и другите. Трагическа история. И откъде брат ми е знал, че кмета ще настани прогимназия? Как се казва пиесата на Иван Радоев, чието действие се развива в забравен от света старчески дом? Пиесата се казва Човекоядката. А това, което видяхте, е телевизионният театър на Хачо Бояджиев. Адаптацията и сценария са негови. Режисьор е Стилян Иванов. И така, 50-ките ги занулихме, Бояне. А сега на къде? New Wave за 80. Прозореца играе слънчеви петна, тъгата си забрави, а срещу сутринта. Откъс от концерт на коя група видяхме? Боян. Група Клас. Пореден верен отговор и още 80 точки в твоята банка. Но откъде знаеш отговора на този въпрос, Боян? Обичаш ли New Wave? Обичам New Wave. Слушал съм група Клас. Благодаря ти, наистина верен отговор. Отново всичко е в твои ръце. Да продължим с New Wave всъщност. Продължаваме с New Wave, да затворим тази сфера. Ето го и въпроса за 30 точки. Боян, слушам те. Това е група Тангра, Уловният двойник от нюлейвския им период с вокалист Станислав Сланев Стенли. Много изчерпателен и напълно верен отговор. Още 30 точки в твоята банка. Като гледам май, наблюдаваме във втори тур играта на Боян. Въпросът щеше да прозвучи точно така. Какво е името на песента, която чухте? Верен отговор, Уловният двойник. С тази песен Тангра печелят младежкия конкурс за забавна песен през 1985 година. Музиката е на Косио Марков, текст Сашо Петров. Боян, следващата сфера, затворихме New Wave. Актьори, да продължим за 80 точки. Тя е прекрасна актриса, страхотна майка и идеална приятелка. От малка мечта е да е на сцената и като че ли точно там ми е мястото. Завършила е надпис при професор Азарян и вече повече от 10 години е в трупата на театър Българска армия. Коя е актрисата, която видяхме от видеоматериала? Боян? Не съм напълно сигурен, но мисля, че е Биляна Петринска. Биляна Петринска е твоят отговор. Но, за жалост е грешен. Втори и трети шанс за Диди и Пламен. Това е Анастасия Ингилизова. През 2013 година тя получава наградата ИКАР за поддържаща женска роля. Продължаваме нататък. Боян, отново всичко е в ръце. Манастири, да пробваме за 80 точки. И така няколко века не е съществувало. Но по-късно
средата на 19 век Свети Георги сам се явява на един местен благочестив християнин, дядо Атанас Лазаров, и му казва, че трябва да бъде изровена неговата икона от земята. Така Свети Георги се явява на три пъти на дядо Атанас, настоявайки да бъде изровен от земята. На видеоматериала видяхте манастирът Свети Великомъченик Георги Победоносец. Близо до кой град се намира той? Пламен. Това мисля, че е до Годеч. По-точно до село Шума е този манастир. Това не е града, който търсим. Втори, трети шанс. Диди. Ямбол. Не е Ямбол, Диди. Боян. Не се съща. А става дума за град Хаджи Димово, близо до гръцката граница. Манастирът е построен върху старо християнско светилище. И през 1979 година избухва пожар и оцелява единствено тази икона на Свети Георги Победоносец. И тя е смятана за чудотворна. Бояне, всичко отново в твоя ръце. Нека да затворим манастири за 30 точки. Манастир е основан през 1083 година от братята Григорий и Абаси Бакуриани и до края на 12 век се развива като център на грузинското монашество. След това е в границите ту на Византия, ту на България. Диди? Батковския манастир. Как ли не се очудвам, че го позна? Верен отговор, Диди! 30 точки това е това. Кажи ми още нещо за това манастир, Диди. Намира се близо до Асеновград. Така, край село Бачково. Така, и до Пловдив също е близо. А името му е Успение Богородично. И то е вторият по големина манастир в България. След Троянски. След кой? След... Некъде е Рилския. Рилския, обърках се. Благодаря ти, Диди. Така, сега всичко е в твоя ръце. Вече малко щупи лидерството на Боян във всичките въпроси. Останаха два въпроса в сфера театър и актьори. Театър за 80 точки. Тези цветя са за вас. Другия път ще набера северно от Бай Кръстю в малко хладка вода и на тъмно издържат 15-16 дена. А, Анчо, Райна не е няма, тя е впечатлена. Първо, непрекъснато ми се ходи. Къде? На Витоша. Как се казва телевизионният театър по автобиографичната книга на Стоянка Мутафова? Герой на Мегдана. Телевизионният театър по автобиографичната книга на Стоянка Мутафова се казва Вчерашни целувки. Това е продукция на БНТ от 2003 година. И виждате каква плеяда от велики български актьори са там. Стоянка Мутафова, Васил Попов, Георги Калоянчев, Емилия Радева, Пламен Сираков. Много, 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 много велики наши български актьори. И така, останаха два въпроса с по 30 точки. Диди, театър или актьори? Актьори. Тодор Колев е артист уникат, абсолютен човек оркестър. Владее тайната да омагьосва публиката в киното, в театъра, в телевизионното, радио и сценично шоу. Той е българския символ на Чаплиновия малък човек. Смешен като героя си Манго с цигулката, превърнал се в зрителски феномен. Диди, слушам те. Господин за един ден. Интересен... Отговор ми даваш и то на въпрос, който не си чула. Така предположих. Няма как да го приема за верен. Добре. Втори, трети шанс. Боян и Пламен. Кой е родният град на актьора? Шумен. Пламен. Шумен. Пристанище на Варна. Абсолютно. Верен отговор. Тодор Колев работи в Шуменския театър през 60-те години. И оттам след това завладява цяла България. Неговият талант е огромен.
уникален. Светла му памет. Да. Великолепен, великолепен. И актьор, и музикант, и човек. Остана само един единствен въпрос. 30 точки. Да видим какво се случва с времето класиране. Боян е недостижим на този етап. 325 точки в неговата банка. Сигурен финалист. Борбата ще бъде между Диди и Пламен. Само 5 точки ви делят. 75 за Пламен, 70 за Диди. Тие 30 точки са много важни за двама. Който отговори на въпроса за 30 точки, се класира за трети кръг. А кой ще се класира за трети кръг? Това ще разберем веднага след рекламите. Останете с нас. Връщаме се след секунди. Я да видим сега тия 30 точки, които оставихме преди рекламите, в чия банка ще кацнат? Моля, видео. Поклони се на партньора си. А сега се поклони на приятелите. Негодник, как смееш? Махай се, махай се веднага, изчезви, да не си се мяркал повече. Диди, слушам те. Ами това е бивше водещ на Минута, е много Вучков. Ето Вучков? Също... Да, на него ли ти се прилича? Ами той е актьор също. Значи твоят отговор на това видео е Петър Вучков. Да, Петър Вучков. Нали знаеш, че ако ти си дала верен отговор, продължаваш в трети кръг? Според теб, продължаваш ли в трети кръг? Нямам представа. Добре, няма те мъча повече. Аз ти кажа. Диди. Верен отговор и ти продължаваш в трети кръг. 30 точки в твоята банка. Да, въпросът ще прозвучи точно така. Кой партнира на Анета Сотирова в този танц? И това е Петър Вучков. Аплодисменти за него. Както ти каза, въпреки че повечето хора го познават като водещ на Минута е много, той е професионален актьор. Играе в театъра, в киното, озвучаване един и два телевизионни и кинофилми. Така че Диди успя да си завоюва място в трети кръг. Времето класиране, последната секунда. Боян е начело, 325 точки, Диди е с 225 точки под него, само 100, но нищо не се знае. Трети кръг, Пламен. 75 точки не е зле. Но какво се случи? На кой завой поднесе? На кой завой? На обратния. Какво не, ще Боби... кажеш, Пламене, за играта на Диди? Играта на Диди, браво на нея. В последния момент да отговори на отговор, без да знае да е чува въпроса. Какво ще посъветваш за трети кръг? Спокойствие и успешна игра. А не да натиска гъста повече? Нормално. Нормално? Нормално. Диди, на слушаш, нали? А, така. На темпомат. 90 не повече. Кой беше, Пламка, най-приятният момент от твоето участие тук за тия два кръга? Най-приятният момент е самото класиране, така изненадващо. Попълних анкета и ми се обадиха съвсем изненадващо да дойда. Телефонното обаждане наистина е много приятен момент. Абсолютно. Аз се пожелавам от тук нататък да имаш много повече мечти, които да сбъдваш и много приятели, с които да споделяш всички хубави мигове от тук. Благодаря. Аплодисменти за Пламен. Успех, Боби. Много е бърз. Чувствам се прекрасно, между другото. Е, малко съжалявам за последния шанс, но това е като на игра. Няма начин. Предаването има много големи пулки. Човек може да научи много, много нови неща. Да си свери неговия часовник, съзнание. И така, че препоръчвам повече участници, по-смело. И най-вече се обръщам към дамите да се записват повече. Да има повече дами в предаването. Така, ето ни в началото на трети кръг с днешния епизод. Диди и Боян. По нашите правила, вече във втория сезон на Последния печели, имате шанс да вземете някоя друга точица от пасуваните от вашият опонент въпроси. След като минутката на единият участник изтече, даваме възможност на противника да отговори на неговите пасувани въпроси. Правилен отговор ти носи 10 точки. При грешка резултата не се променя, нито пък взимаш 10 точки от твоя опонент. Ясно е, нали? Да. Тоест, имаш шанс да
си възстановиш малко от взетите точки, които твоят опонент може да ти грабне приверен отговор. И ако имаш добра стратегия, можеш, разбира се, да останеш в играта, защото имаме 6 сфери, което е равносилно на около 600 точки. Аз съм наблюдавал всякакви обрати в трети кръг, така че тук, освен знанията, е много важна и стратегията. Всичко е в твоя ръце, Диди, защото по нашите правила ти трябва да стартираш трети кръг, като избираш сфера за теб и за Боян, така че бъди внимателна. Преди това обаче, ето ги и сферите в трети кръг. Шумен започва с Термо, Юлиян и Юлиан, Билет, самолет номер 5 и в градина. И така, Диди, сега е момента да изградиш твоята стратегия, мила моя. Какво взимаш за теб и защо? За мен взимам в градината, а за него самолет номер 5. Добре. Дай ми някаква логика на този избор. Добре, градината за теб, ясно. Ще е свързано нещо с цветя, което е моя хобби. Но то дали пък в градината има само цветя? Еми, няма нещо, то ще е нещо общо. Ще видим. Да. А самолет номер 5, какво ли ще има в този самолет? Къде го качи Боян? Нищо не ме говори. Мисля, ти не би избрал за себе си тая сфера. Чистим непотребните неща. Mm-hmm. Добре, не ни остава нищо, освен да играем трети кръг последен печер. И така, Диди, готова ли си? Да. Твоята първа минутка за днешният епизод започва сега. Довършете текста. Зеленчуци, който не яде, той голям, не ще? Да поросте. Правилен отговор. В България функционират университетски ботанически градини в София, Варна и... Бълчек. Правилен отговор. Кой актьор изигра ролята на детектив Кимбъл в филма Ченге в детската градина? Пас. Кое е другото име на Търмък? Мутик. Грешка. Гребло или Грапа. В кой град се намира градината Тюйлери? Пас. Висящите градини на Семирамида са се намирали на територията на днешните Ирак, Иран или Сирия? Сирия. Грешка. Ирак. Кой е автор на пиеста Вишнева градина? Пас. Постройка към сграда, чието покрив и стени са стъклени? Пас. Към коя възрастова група е насочен романът Тайната градина? Пас. Към кое музикално течение принадлежи сиатълската група Soundgarden? Пас. Твоята минутка изтече. 2 верни отговора и 6 паса, Диди. Това означава, че на тези 6 паса ще дадем правото на Боян да отговори. Всеки верен отговор му носи 10 точки. Но да видим колко ще успее да познае Боян. Кой актьор изиграва ролята на детектив Кимбъл във филма Ченге в детската градина? Арнолд Шварценегер. Правилен отговор. В кой град се намира градината Тюйлери? Париж. Правилен отговор. Кой е автор на пиеста Вишнева градина? Не се сещам. Чехов е автор на Вишнева градина. Постройка към сграда, чието покрив и стени са стъклени. Не се сещам. Зимна градина, Боян. Към коя възрастова група е насочен романа Тайната градина? Деца. Правилен отговор. Към кое музикално течение принадлежи сиатълската група Soundgarden? Grunge. Правилен отговор. 4 верни отговора, който е 40 точки, влизат в банката на Боян преди неговият спринт. Резултата вече е 345 на 100. И така, Боян, затягаме ли коланите, ще летим с самолет номер 5. Твоята първа минутка за днешния трети кръг започва сега. Вярно ли е, че самолетът е въздухоплавателно средство, по-леко от въздух? Не. Правилен отговор. Продължете текста на детската броилка. Самолет номер 5, давай газ за... Пас. От какъв език произхожда архаичната дума аероплан? Латински. Грешка, от гръцки. През коя война се развива действието в романа Параграф 22? Втората световна. Правилен отговор. Кой играе главната мъжка роля във филма Има ли пилот самолет? Пас. В кой авиаторски филм от 86-та година забележителна роля прави Том Круз? Топ Гън. Правилен отговор. Коя държава братя Райт конструират първата летателна машина? Великобритания. Америка. Грешка, Америка! Единствените пътнически свръхзвукови самолети са Ту-144 и... Конкорд. Правилен отговор. Как се нарича страхът от летене? Аерофобия. Правилен отговор. Последната секунда. И последния въпрос, който ни остана да прочетем. Как се нарича по-тежък от въздуха безмоторен летателен апарат с неподвижно крило? Той се нарича планер. Или глайдер. 5 верни отговора. 2 паса. И едни 20 точки, които Диди има възможност да си върне. Готова ли си, Диди?
Продължете текста на детската броилка. Самолет номер 5, давай газ за... Напред. Грешка! Рима, давай газ за Бургас. Кой играе главната мъжка роля във филма «Има ли пилот самолета»? Един уникален американски комик. Лесли Нилсън. Не успя да вземеш нито една точка от пасуваните на Боян, но отново всичко е в твоя ръце за втория кръг. Така че мисли добре за твоята стратегия. Какво избираш сега за теб и какво даваш на Боян? За мен избирам билет, а за него Юлиан и Юлиан. Добре, защо му даваш Юлиан и Юлиан? Има ли някаква стратегия, Диди, при теб или просто налупиш? Просто така реши. Просто така реши. Да си избереш билет за където си искаш, да. За навсякъде. Да видим дали това ще ти е достатъчно. Твоята втора минутка в днешния епизод започва сега. Как още се наричат личетата, които студентите теглят по време на сесия? Въпросник. Грешка. Изпитни билети. С какъв билет се е влизало в сградата на музея за история на София до 1986 година? Гратис. Грешка. Билет за баня. Комедия или драма е американският игрален филм «Лотариен билет»? Драма. Грешка. Комедия. Коя група изпя хита «Ticket to the Heaven»? Пас. Жул Верн или Марк Твен е написал романа «Лотариен билет»? Марк Твен. Грешка. Жул Верн. Коя група стана изключително популярна с хита си «One Way Ticket»? Бонием. Грешка. Eruption. За деца до колко години риболовния билет е безплатен? 14, 15 или 16? 14. Правилен отговор. Как се наричат нарушителите, които нямат редовно заверен ловен билет? Това са бракониерите. Останаха два въпроса, които трябва да прочета от твоята сфера. Довършете текста на песента. Повече билети в мрака, може би, нежно ще се срещнат нашите души. Кой е авторът на три билета до Адвенчър? Това е Джералд Дарал. Диди даде много грешни отговори. Това не ми хареса и то в сфера, която ти сама си избрано. Никой не знае какви въпроси може да има в тази сфера. Трябва да имаш винаги стратегия в тази игра. Ти игра малко хаотично, хаотично избира и затова даде и толкова грешни отговори. Помисли на това, защото ви остава финален спринт и пак ще трябва ти да избираш. Имаш само един пасуван. Едни 10 точки, които Боян би могъл да вземе. Коя група изпя хита Ticket to the Heaven? Не се същам. 10 точки не ти давам. Това е Dire Straits. Сега да видим обаче какво ще прави Боян с Юлиян и Юлиан. Твоята втора минутка започва сега. Популярен актьор, участвал във филмите Хиндемит и Мисия Лондон. Юлиан Бергов. Правилен отговор. Кой професор гледа и не вярва на ушите си? Юлиан Вучков. Правилен отговор. Кой е треньорът на Байерн Мюнхен? Юлиан Нагелсман. Правилен отговор. Вярно ли е, че книгата Юлиан на Гор Видал е фентази роман? Не е вярно. Правилен отговор. Български оперен певец, брат на известен волейболист? Юлиан Константинов. Правилен отговор. Как се казва авторът създал образа на култовия разузнавач Штирлиц? Пас. Вярно ли е, че футболиста Юлиан Джевизов Джефри е играл в танзанийският отбор Симба? Вярно. Правилен отговор. Актьор от групата на младежкия театър Николай Бинев? Пас. Български актьор с успехи зад граница, освен това е и менеджер и продуцент? Пас. Какво искал да върне подобно на княз Расата император Юлиан Отстъпник? Езическата вяра. Правилен отговор в последната секунда. 7 верни отговора и 3 паса. Диди е на нула. Страхотно представяне, Боян. Диди, имаш възможност да си вземеш тия 30 точки. Ето ги и въпросите. Как се казва автора създал образа на култовия разузнавач Штирлиц? Юлиан Симеонов се казва. Актьор от групата на младежкия театър Николай Бинев. И това е Юлиан Петров. Български актьор с успехи зад граница, освен това и менеджер и продуцент Юлиан Костов, Диди. Съжалявам. Отново всичко е в твоя ръце, мила моя. 435 на 0. За мен започва с термо, за него Шумен. Някаква логика, стратегия? Няма. Вече, е, така, без вече... значение. Без значение. Да. Напротив, мила, не е без значение. Никога не е без значение. Да, верно, разликата ви е голяма, шансовете ти са нулеви на този етап, но не игра като не игра. Поне на финалния спринт. Олимпийския принцип. Олимпийския принцип. Добре, да започваме с разходката към термо. В
Твоята минутка, последна за днешният епизод, започва сега. С битката при коя теснина започва втората гръцко-персийска война? Пас. Как се нарича уредът за мерене на телесна температура? Термометър. Равен на отговор. Как се нарича изделието, което запазва температурата на напитката? Термос. Правилен отговор. Как се нарича приборът за поддържане на постоянна температура? Термостат. Правилен отговор. Как се нарича машината, която прехвърля количество топлина от по-студен източник към по-топло тяло? Пас. В коя държава се намира град Термо? Пас. Как се нарича екипировката на зимни спортове, която противодейства на ниски температури? Пас. Как се нарича методът за визуализация на даден обект чрез инфрачервени лъчи? Пас. Как се нарича състоянието на организма, при което от напрежение се повишава телесната температура? Пас. В коя европейска държава се намира град Термоли? Твоята минутка изтече. В коя европейска държава се намира град Термоли? Той се намира в Италия. 6 паса и 3 верни отговора. Готов ли си, Бояне, да вземеш ли 60 точки? Готов. С битката при коя теснина започва втората гръцко-персийска война? Термопили. Термопили, верен отговор. Как се нарича машината, която прехвърля количество топлина от по-суден източник към по-топло тяло? Термояка. Грешка. Термопомпа. В коя държава се намира град Термо? Италия. Грешка. Гърция. Как се нарича екипировката в зимните спортове, с която се противодейства на ниските температури? Не се сърча. Термобельо, Боян. Как се нарича методът за визуализация на даден обект чрез инфрачервени лъчи? Термовизия или инфрачервена термография. И последния въпрос. Как се нарича състоянието на организма, при което от напрежение се повишава телесната температура? Не се сърча. Термоневроза. Само един верен отговор. Още 10 точки в твоята банка. И така, пожелавам ти успешен, финален, триумфален спринт към втората ти победа. Твоята последна минутка започва сега. Довършете текста на песента. Отгоре иде шуменски влак, също ми носи вино и... Коняк. Правилен отговор. Подножието на кое плато е разположен град Шумен? Шуменското плато. Правилен отговор. Какви елементи от градската среда в Шумен са? Гривица, Бялата пръст, Еверест и Мътница. Реки. Грешка. Квартали. Вярно ли е, че Тумбул джамия е най-голямата в България? Вярно. Правилно, верен отговор. Като какво софиянче от Шумен се определя Тодор Колев в своята книга? Аз. Чие име носи шуменския драматично-куклен театър? Тодор Колев. Грешка. Васил Друмев. Какъв по рационалност е основателят на първият български оркестър Михай Шафран? Румънец. Грешка. Унгарец. Как е артистичният псевдоним на Антраник Арабаджан? Пас. Кой е основоположник на българския театър? Твоята минутка изтече. А той се казва Добри Войников. И последният въпрос от твоята сфера за днешното предаване. Вярно ли е, че град Шумен е носил името Симеонис? Вярно е. Да. Така, Диди. 2 паса, 20 точки. Защо не? Да. Сега ти отговаряш на пасуваните от Боян въпроси. Готова ли си? Да. Като какво софиянче от Шумен се определя Тодор Колев в своята книга? Не се сещам въобще. Варненско! И последния въпрос за днешния епизод. Как е артистичният псевдоним на Антраник Арабаджан? Астор. Правилен отговор и 10 точки са в твоята банка преди да си тръгнеш. По-добре с 10, отколкото с 0. А новият стар шампион е Боян. Браво, Бояне! Смазваща победа. Диди, как си, мила? Дойдох, видях. Поигра? Да. Но си тръгваш щастлива, надявам се. Разбира се. Малко на... Кой беше според теб? Олимпийския принцип. Не е важен медал. Точно така. Винаги олимпийския принцип печели. От диванчето вкъщи е по-лесно. Определено. Тук е малко... Важното е, че не отпаднах първа. Но тук е по-интересно. Тук да. Показваш колко знания имаш, колко си смела, колко можеш да рискуваш. И съм сигурен, че в момента си много по-уверена в себе си. Да. Ти стигна до трети кръг, Диди. А това изобщо не е малко, за съжаление. Право на теб, Диди. Благодаря. Продължавай да бъдеш с нас
и от диванчето. Продължавай да се наслаждаваш по същия начин на всичко на живота. Благодаря. Сбъдвай мечти, миличка, и бъди обичана. Благодаря. Аплодисменти за Дин. Всичко добро. Благодаря и на вас. Трети кръг ми хареса. Пасуващите въпроси са в полза на опонента. И смятам, ако бях избрала Юлиан и Юлиан, може би щях малко да повиша, но нямаше да мога да победа. Бих казала на всички дами да се запишат. Предаването е прекрасно. И да не се страхуват. Ево, Ян, ти си вече двукратен шампион във втория сезон. Има ли някаква тайна? От малък обичам такива игри. Закърмен съм с минута е много. Имахме и книгите вкъщи. И съответно и последният печели така много ми харесва. Ходя и на куизове извън телевизионните студия. Така че така това ли? Е... Печелиш ли? Браво. Печелил съм, да. Отборно, разбира се. Чудесно. Там не е индивидуално, но печеля. Можеш да отвориш малко така вратичката за зрителите. Какво значи това? Ходя на куиз състезания? Има българско куиз общество, което организира състезания по викторини в София, в Стара Загора също, ако не се лъжи в Пловдив, мисля, че по морските градове също. Отбори до 6 души се състезават в няколко кръга. Там има и музикален кръг също така. Картинен кръг, въпроси от обща култура и един кръг, който е по конкретна тема. Ако всички тези хора, които участват на тези куиз състезания, са като теб, Бояне, още сега неофициално ги каня да се запишат за участие в последния печели. Аз също ги каня, има и по-знаещи от мен, така че... Знаете колко е лесно, влизате в сайта на БНТ, попълвате анкетата и идвате тук. Така че, елате да си направите едно куиз състезание при мен и да не оставяте Боян сам, въпреки че той е отборен играч, но може и сам да се справя с нещата. Бояне, следващия епизод отново Зелената банка те очаква, за да продължим. Колко далече, само от теб зависи. А сега е време за празнуване. Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Ако сте дали много верни отговори на въпросите, не се колебайте да влезете в сайта на Българската национална телевизия и да попълните анкетната карта. Изпращайте ни и вашите въпроси. Най-интересните ще бъдат зададени в шоуто. А сега останете с Посвета и у нас. Аз съм Орлин Горанов. И ви пожелавам да сте богати на емоции и на приятели.